Итак, а, да. Запринято. Запринято, а. Эй! Оу! Бам! Стой! Да! Да! Yes! Браво! Ху! Лиля! Точку за нас! Вложливо, вложливо! Так! Двойна грешка! Двойна грешка! Двойна, двойна! Айде, дръж! Не, иди ми да из такова! Добре, ние биеме сервис! Оп! Здравейте! Здравейте, скъпи зрители! Добре дошли на кафе и на... Пикълбол! Пикълбол! Да! Добре, само хубаво, но спрете вече. Спрете. Изчаках ви, отвън ви изчаках, даже чух шапката и че трябва да влязе към айде малко да се наиграят. Да. Така да спаднат страстите, да изхабите малко енергия, да, особено за теб се отнася. И така нормално да поемем днешния ефир. Криси, ти наясно ли си тази игра? Аз съм наясно, въобще не спазваха правилата, но това е нова игра и Дарко ще обясни каква е тя. Общо взето, ти знаеш ли каква е? Приятели, дойде горския и ни изгони. Не, но сме в училище. Знам, това е тотален хит в момента. Това е тотален хит в момента в Щатите и ние естествено винаги в крак с модата започнахме да го практикуваме. Наистина е супер интересна игра. Значи тя се базира, то се вижда на какво се базира. Тенис, федербал и такова бадминтон. Бадминтон. Да, е върху това се базира. Играе се до 11 точки, като трябва, за да спечелиш, трябва да имаш 2 точки разлика. 2 от 3 сета. Изчислява се по една точка. Да, начислява се по една точка, редуват се сервиси и така нататък. Играе се единично, двойки. Какъв е резултатът? 0-0. 3-2 или 3-3 или няма значение. Хората вече в Щатите си имат и професионална лига за това нещо. Набират се всякакви видове спонсори. Има си отбори, които се състезават. Вече има такива състезания, наистина сериозни. На световно ниво. И даже според мен имат амбиция един ден да влязат и като олимпийска дисциплина. Трябва да спрем сега обаче с тази игра, защото резултата при вас може да е 0-0, но резултата с рейтинга е много важно дали е добър. Да. Разбира се, за това да поемем и други неща. Разбира се, за това да се постараем. Така е, ма ние разбираме, че зрителят е доволен от това, което слава Богу виждаме непрекъснато. Той според мен ще е доволен, защото Дарко му представи много интересен спорт. За мен големия плюс на пикълбол е, че може да се играе от по-възрастни, от не толкова физически активни хора, защото корта е по-малък и съответно разликата между един и друг спортист се изравнява. Да, може да играеш с дядо си, без да е нужно да му се оставяш, както се казва. Но сега този необичайен спорт искам да ви представя един необичайен спортист, който предизвиква и направи. Разбива на пух и прах най-важното правило във футбола, което всеки научава още на 6-7 годишна възраст, че най-пълничкият е вратар. Сега обаче искам да ви покажа едно момче, което така си е похапвал, обаче не е вратар, а той е този, който бележи головете. Става въпрос за TikTok. Вижте го. TikTok сензацията. Аминио, такъв му е псевдонима, той е от немско-тунизийски происход. И интересното при него е, че той тежи 200 кг, което хора аз го изчислих. Това е комбинираното тегло на Кристиано Роналдо, Лео Меси и Ромина Андонова. Не ми изглежда на 200 кг. Сега с кантали да ти го докажа. Висок ли е? Сигурно е висок. Не съм го мерил сега. Сигурно, за да е 200 кг, защото... Иначе тая пъргавост... Доста едричък. Има над 1 300 000 последователи в TikTok. Радват му се хората. Сега, балансираното мнение според мен тук е, че този човек прави това, което обича. За таланта няма граници. От друга страна, тези килограми са нездравословни. Ако той трябва да се пусне в истинско мачле на 10-та минута, просто ще трябва да се вика линейка. Така че минимум малко... Подвижен. На кратко разстояние, да. Малко е спорно, аз като гледах вратарите как се мятат, за да пропуснат точно. Не, добри са му ударите. Хубави удари. Да. Паджината. Сега не знаем от колко пъти са направени, но... Въпросът е от кой път да го взема. Ей, че сте! Стига да! Стига да! Браво, не, няма. 90 минути няма как да издържи. Аз без да разбирам, харесвам това, което прави. И на мен не е симпатичен, пък и футболът е един такъв спорт, който допуска и някакви хора, има и по-пълни, супер добри футболисти, има и по-нисички, които са невероятни, така че... Има и по-възрастни. И по-възрастни има. Няма чак такива критерии, обаче аз сега искам една новина да ви съобщя, сутринта я научих, свързан е с един човек, който по някакъв начин също извън критериите на нормалния живот. Става
дума за Джулиан Асанж. Вие знаете, че той е в затвор в Англия от 2019 година. Преди това живя 7 години в посолството в Еквадор, защото се опитва по този начин да избегне екстрадиция в Съединените щати. Знаете, че той е основател на WikiLeaks, тази мрежа, където беше обвинен, че изтекоха документи, секретни документи, които касаят войната в Ирак и Афганистан. Защо обаче искам да говоря за Асанж? Тук в края на миналата година съобщихме, че така най-голямата дама на британската мода Вивиан Уествуд си отиде от този свят. И се оказва, че Асанж и Вивиан Уествуд са били първи приятели. Тя публично го е защитавала, дори тя е направила роклята на неговата дългогодишна партньорка, с която той се ожени в затвора, беше преди една или най-много две години. Сега обаче британските власти не са разрешили той да излезе от затвора, за да присъства на погребението на Уествуд. А това е било желание на дизайнерката и фамилията е изключително разочарована, тъй като смята, че все пак това негово последно желание би трябвало да бъде така, да бъде удовлетворено. Още повече, че Англия го държи в затвора с цел да го спаси от екстрадиция в Съединените щати. Добре де, ама той сега наистина с причина седи вътре, смисъл, защото той е в Англия. Защото те в Англия спокойно могат да му дадат, нали, там политически, как се казваш, убежище. И да не е точно в затвора, да бъде в някаква там... Е, може би има някакви закони. Може би не е съвсем в затвора. Да, сигурно някакъв лек режим, но ако не е там, може би пък американските власти ще имат основания да поискат неговата екстрадиция. А то пак не е много весела причина да те пуснат от затвора, да отидеш на погребение. Сега го поканят на парти с цяло... Сва, с малко черно чувство за хумор го казвам, но сега от една тегуба на друга. Така, е, ама ако отива на хавайско погребение, изобщо няма да... Еми някоя хавайка да се гътне, която... О, Боже!